7,61. Ей, това моето на тази монтана, това ако беше в София, ще да измандръсат 20 лева. Стойте! Как сте? Вярно ли? Аз ви гледам лайфа между Верно! другото, да. Какво мислите за BMW-стите? Я ми кажете. Най-доброто. Най-доброто. Добре, идват коли, добре. Айде, карайте. Чао, момичета. Чао. Може да кажете, добре, айде после. Утре, други ден. Чакайте. Чакайте. Стойте, ще ти оператор. Айде, брат. Ти че е малко ме човек. Добре, защо бягате? Кажете ми защо бягате. Защото ще ни излагаш. Къде е роден Христо Ботев? Айде, давай сам. Калофер. Няма да ви питам такива неща. Дайте да си говорим между друго. Напрежение не мога мисля. От Монтана ли сте? Не, от София сме. Какво правите тук? На разходка малко. С кой? С нашите малко. Мащаби. Къде са най-красивите мъже? Труден въпрос. Тук в Северозапада. Тук в Северозапада. Кой ви харесва на Северозапада? Много са разговорливи. Да, Добре. такива свободни са. Вие свободни ли сте? Разговорили ли сте? Така като ни гледаш? Да, Имате ли си приятели? Аз не. аз да. Ти да. Колко време ходиш с него? Година и 3 месеца. Година и 3 месеца. Добре, какво трябва да притежава перфектният детергент? Теб те питам. Значи трябва да е много добър с мене и добро отношение. Трябва ли да е богат? Не. Не. Абсурд. Тоест, да речем, ти искаш да си само в София и това е, той няма да води никъде, ще кара Не, колело. бе, той ще ме води, ама не държа да има супер скъпата кола и много пари. Добре, освен отношение, нещо друго. Уважение, внимание, отношение. Това е. Искате ли нещо да кажете на всички хора, които ви гледат в момента? Последвайте ги Да. и... Нещо друго? Ще обядем ли токашка? Ами, в принцип е за момчета, които са много гладни. Да, те ще ти хапнат. Добре, мечта, благодаря ви. И ние... Това беше, не беше толкова страшно.